Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването БГ Маршрути. Ще ви покажем интересни места, духовни ценности, исторически данни. Ще разговаряме и с интересни хора. Здравейте! Казвам се Ерджан Юсуф и съм кмет на община Маджарово. Първи мандат. Вече от година и няколко месеца съм кмет на общината. Преди да стана кмет съм бил председател на общинския съвет 2 мандата. Преди това съм бил и заместник кмет на общината. Така че съм доста време в общината и смея да кажа, че познавам проблемите на общината и почти всички жители в общината. Общината ни е малка, от 4000 жители. В рамките на мандата си поставените цели, които сме поставили, смятам да ги постигнем. Но най-интересното е в община Маджаро, че въпреки пандемията, тази трудна година 2020, през лятото туристите се увеличиха може би 5-кратно. Може би за това, че не можаха да пътуват по чужбина. Ние имаме тук рекарда, минава край Маджаро и е много красиво. И реката също позволява да се прави и плаж. Съботи неделите станахме като морските градове. През този период, въпреки трудностите, успяхме да свършим доста работа в общината. Успяхме да направим един основен ремонт на училището в община Маджаро. Стана едно прекрасно училище. Здравейте, казвам се Димитър Стоянов, директор на средно училище Димитър Маджаро, град Маджарово. Директор съм на това училище от 1993 година. Училището е единствено на територията на общината. То е защитено, средищно. А има какво да се похвали ние като училищно ръководство с успехите на нашите ученици, участие на олимпиади, на областни кръгове, класиране на национални кръгове на олимпиади. Тук се учат ученици не само от нашата община, идват ученици и от Стамболовска община, от Крумовска община. Идват, защото смятаме, че предоставяме едни добри условия за работа, за един качествен учебно-възпитателен процес. И нашата задача е все повече и повече ученици да ги задържаме в училище, да няма отпаднали такива. Колективът ни е сплотен, има една приемственост между по-възрастни и по-млади учители. Радостното е, че наши бивши ученици, които са учили в нашето училище, които милеят за нашия град, завършват педагогически училища и се връщат да работят тук в нашия град. Тази тенденция приветстваме и занапред, даже ще подпомагаме тяхното обучение, за да могат да се връщат тук. През последните години бяха направени много добри и съществени подобрения в материално-техническата база на училището. С помощта, разбира се, на кметството. Всичко това се посреща много добре не само от училищната общност, но и от общността тук в нашето малко градче. Всичко това е не само за учениците, а за всички жители и граждани на Маджарово. Сидат хората тук, тренират, радват се на това, което е. Кмета Ерджан Юсуф, нещата, както е кмет, съществено така се чувства промяната. И от това, което се прави, вижда, че милее за образованието в тази община и че за напред така ще вървим ръка за ръка, за да запазим, за да съхраним. Благодаря на кмета на общината, господин Ерджан Юсуф, от цялото ръководство и от целия педагогически колектив. Тази година започваме реконструкция и подмяна на вътрешната водопроводна мрежа в Маджаро на града и на селата Долен Гламак, Долно Садило, Бориславци. Като също този проект е по развитие на селските райони, изкупните работи вече са започнали. Тази година ни затварят бюрото по труда на територията на община Маджаро, а пък общината е с най-голямата безработица в Хасковска област. Това много ме изненада, защо затвориха бюрото по труда, като добре работим и без бюрото по труда в община Маджаро работа ще се затрудни много и на общинската администрация, и особено на тези хора, които трябва да пътуват до 70 км до Хасково, за да се подписват и се регистрират в бюрото по труда. По този начин само ще намалим безработицата, защото няма да ходят хората. Целта ни е Маджаро да става все по-красиво и по-красиво място за живеене. Господин кмет, вие получавате наградата на БГ Маршрути. Кмет на годината, кмет на народа, да ви честита. Благодаря. Здравейте, казвам се Душо Иванов Гавазов,
Роден съм на 5 март 1969 година в град Стара Загора. Завършил съм средното си образование в ЕСПО Иван Вазов, след което през 1987 година бях приет медицина в Тракийския университет Стара Загора. 2 години имах честа да отбия военният си дълг, като последователно служих в поделение за свързочници в село Свобода, едно село, което се намира на около 20 км от Стара Загора. 2005 година завърших медицина. Тогава беше първият случай, в който имах честта да положа Хипократова клетва и слава на Бога, днес, близо 25-6 години по-късно, за втори път имах възможност да се закълна, като и двата пъти клетвите бяха свързани с действия и правомощия в името на добруването на хората. Честит рожден ден, преди да започнем. Благодаря. Благодаря. И цената само нагоре под ваша ръка. Благодаря. Благодаря. Добър ден на всички. Здравейте. За мен е изключителна чест и удоволствие днес да извършим още една процедура, която се полага по закон, за да стъпя в своя длъжност на избрания кмет на община Мъглиж. Заклевам се в името на Република България. Заклевам се в името на Република България. Да спазвам законите и конституцията на страната. Да спазвам законите и конституцията на страната. И във всичките си действия да се ръководя. И във всичките си действия да се ръководя. От интересите на гражданите на община Мъглиж. От интересите на гражданите на община Мъглиж. И да работя за тяхното благоденствие. И да работя за тяхното благоденствие. Заклех се. Заклех се. Имам удоволствие от мисълта да връча удостоверението за избран кмет на община Мъглиж на частичните местни избори, които се произведоха на 28 февруари 2021 година, доктор Душо Иванов Саванов. Уважаема госпожо областен управител, ваше високо преосвещенство, скъпи приятели, жители на община Мъглиж, неведоми са пътищата, господни, преди 25 години се заклех за първи път в името на Хипократ, положих Хипократова клетва и след това в продължение на 17 години се впуснах да решавам здравословните проблеми на хората. Днес, 26 години по-късно, адреналинът ми отново е на макс, защото за втори път в живота си имам възможността да положа клетва и от днес ще се впусна във функциите на градоначалник на тази хубава община и ще започна още от днес да решавам проблемите на хората. Длъжен съм да изкажа искрените си и най-сърдечни благодарности към общинска администрация за това, че по всички закони на изкуството Леги Артис даде възможност на всеки жител на община Мъглиж да упражни изходното си право на глас. Искам да благодаря на целият си екип, които бяха плътно до мен, които стояха до мен. Искам да благодаря специално на един от моите опоненти, госпожа Миглена Филипова, на нейния щаб, която също европейски проведе своята кампания. Ще си позволя на един достоен човек и обичан от мен ръководител, областния управител на Стара Загора, госпожа Гергана Микова, да й подаря букет в оранжева опаковка и се надявам госпожа Манолова да оцени моя жест. Заповядам. Аз със сигурност. Благодаря. Успех ви желава. И накрая ще завърша с това. Ще бъда кмет на абсолютно всички граждани, без оглед на възраст, без оглед на пол, без оглед на етническа принадлежност, без оглед на религиозна принадлежност, без оглед на това, кой за кого е гласувал. В милото на община Мъглиж, затова искам да ви връча и символа на община Мъглиж. Заповядайте. Благодаря. Благословен Бог нас всегда, ни не е присно и във веки веков. Амин. Святи греки, святи греки.
Господи помилуй, разбуди достояние Твое. Нека да ви помага във вашия нелек път на кмет. Бъдете благословен. Благодаря. Нека тази икона да пази община Мъглиж и идните поколения. И нека с нейна помощ и с помощ на висшите сили заедно можем повече. Благодаря ви. Благодаря ви. Благодаря ви. Работил съм последователно като завежда селско здравеопазване в община Стара Загора, като лекар-ординатор в ушно-носи гърло отделение към многопрофилната болница за активно лечение Стоян Киркович в Стара Загора, след което имах честта да бъда лекар-ординатор в специализираната болница за активно лечение на пневмофтизиатрични заболявания в град Стара Загора. Доста символично, на 11 ноември 2011 година започнах като заместник кмет в община Мъглиж. Това бяха 9 години и половина на непрекъсната борба в усвояването на европейски средства и в опити за повишаване на виталитета на жителите и гостите на общината в условията на винаги недостигащи общински бюджети. Много са проектите, които успяхме да реализираме по различни европейски и други донорски и алтернативни програми през всичките тези години. Колкото и нескромно да звучи, искам да обявя на широката аудитория, че в тази малка, но красива община, заедно с покойния кмет господин Господинов, лека да му е пръста, успяхме да привлечем над 50 милиона български лева по различни европейски програми. И тъй като са неумолими житейските закони, след кончината на моя приятел, 28 февруари бях принуден за пореден път да организирам и да проведа избори за местна власт, само че този път частично, и по волята на суверена, т.е. на жителите на община Мъглиж, аз бях припознат като новия градоначалник на тази красива община, община с изключително героично минало и надявам се с достойно настояще и бъдеще. В рамките на предизборната кампания се опитах да работя по-европейски, да бъда толерантен към моите опоненти, да спазвам Божиите и житейските закони, като заложих на понятни и добре формулирани обращения към жителите на община Мъглиж. Не се впуснах и за миг в див политически популизъм и демагогия. На 28-ми аз също упражних правото си на глас и гласувах за европейското бъдеще на община Мъглиж. За първи път, през всичките години, в които съм имал възможност и право да гласувам, смело мога да кажа, че съм гласувал на абсолютно всички избори до момента, както за парламент, така за европарламент, така и за местна власт. За първи път си позволих да гласувам против и гласувах против популизма и демагогията в политиката, както и гласувах против липсата на морал и почтенност. Много са нещата, които трябва да бъдат направени в община Мъглиж. Проблемите са много и разнообразни, трупани са десетки години. Това обаче, на което ще заложа още от встъпването ми като градоначалник на тази красива община, е да бъде възстановен, реставриран напълно банският комплекс в село Ягода, един паметник на културата от местно значение, който със своя имидж надхвърля интересите на нашата община и излиза дори от пределите на Старозагорска област. По литературни данни, минералната вода на село Ягода е в топ 5 на най-лековитите води в Европа и като лекар смело мога да твърдя, имайки предвид и биохимичния анализ на тази вода, че тя е изключително подходяща за лечение на болести на опорно-двигателния апарат, на неврологични заболявания и на дерматологични заболявания. Парите за пълната реставрация на банския комплекс в село Ягода са осигурени. Те са в размер на 1 милион 900 хиляди лева, като искам да заявя съвсем отговорно, че освен пълна реставрация на сградния фонд, ще се направи и така наречената вертикална планировка на съпътстващите около 5 декала и половина парк, ситуирани около красивия сграден фонд. Тази баня е проектирана преди повече от 100 години от известният архитект Христо Димов, който е бил един изключително иновативен и велик човек за времето си. Мога да кажа, че велик е днес и за жалост единственият бански комплекс, който не функционира от всичките, които той е проектирал и построил в
Централна и Източна Европа, ебанския комплекс в село Ягода. Така че след 9 години ходени по мъките, най-накрая жителите на село Ягода, жителите на община Мъглиша, защо не и гражданите на Република България ще имат възможност да се ползват от лечебните свойства на тази вода. Вторият голям инвестиционен проект, който в момента също е започнат, е изграждането на около километър предпазни огради около ромският квартал Свобода. Това не са огради от стоманобетон с бодлива тел, т.е. не крият риск от каквато и да била сегрегация. Това са огради от габиони с много приятна ажурна част и целта е да предотвратим пътно-транспортните произшествия по републиканския път, който свързва София с Бургас, защото излизането на безстопанствени животни на този път е често и трагедията е двустранна. От една страна на семейство на загиналите дечица, от друга страна на шофьорите, които са участвали в това пътно-транспортно происшествие. Не на последно място, целта на тези красиви предпазни огради е да скрием неприятната гледка, която се вижда от квартал Свобода по подбалканския път и която става достояние на доста граждани на Република България и на доста гости на нашата красива страна. Третият сериозен инвестиционен проект, по който вече се работи в момента, е изграждането на 4 фотоволтаични парка до 30 кВт на покривите на 4 общински сгради, като идеята е това да бъдат първите общински сгради, които ще бъдат и ще станат напълно енергийно независими. Една от тези сгради е тази, която се намираме в момента, т.е. сградата на общинска администрация, която е най-големият консуматор на електрическа енергия в общината. Друг значим проект, който също в момента се работи, изграждането на улична мрежа в регулация в общинския център в град Мъглиш. Хората вече могат да шофират и да се движат по напълно реконструирани улични платна и тротуари. Искам да заявя съвсем категорично, че основният донор на финансови средства за община като Мъглиш е програма за развитие на селски район към Държавен фонд земеделие и в оставащите 2 години и половина до този мандат, аз ще направя всичко възможно заедно с Общинска администрация да продължим да усвояваме европейски средства по тази програма, като по никакъв начин няма да откажем участие по всички възможни европейски програми други, както и по алтернативни и други донорски програми, които дават възможност да бъдат привлечени финансови средства за общината. В рамките на 2021 година мисля, че още една изненада очаква жителите на община Мъглиш и тази изненада е свързана с пълната реконструкция и реставрация на 2 паметника на културата, един от местно значение, а другия от национално значение. Паметникът на културата от местно значение е манастирът Свети Николай Чудотворец, прекрасна религиозна обител. Благодарение на помощта, съдействието и синергизма в действията с Старозагорска митрополия, ние най-вероятно ще бъдем одобрени като бенефициенти за проекти по програма за развитие на селските райони и още в рамките на 2021 година ние ще успеем да привлечем необходимите средства по тази програма за пълната реконструкция на църквата Свети Димитър в северната част на Мъглиш, както и за манастирът Свети Николай Чудотворец, едно място, което крие изключително вътрешна духовна енергия и тя трябва да бъде предавана на гостите на нашата красива община. Това беше всичко за днес, уважаеми дами и господа. Ще се видим следващата събота по същото време.